Здравейте, приятели, аз съм Крафт Развиге и днес, след доста време, в смисъл месец, ще правя отново анбоксинг. Но преди да започна, искам да кажа, в смисъл, благодаря за огромния съпорт относно анбоксингите. Но в момента, в смисъл, анбоксингите са си поредни, в смисъл, правя си анбоксинги сигурно година вече, от началото на 2016-та. Обаче, в смисъл, аз си купувам нещо всяка седмица, въпреки че изглежда така. Просто реших да си, понеже в момента съм в нов апартамент, и реших да си накупя всичко, което ще ползвам. Реших да накупя всичко наведнъж. И затова станаха толкова много анбоксинги и изглеждаше сякаш ще има постоянно анбоксинги. Но в момента искам да ви кажа, че ще има анбоксинг след този. Ще има отново след 2-3 седмици. Може и по-рано, може и по-късно. Тъй като дори този беше предвиден за след седмица и половина, две. Но да, ето какво ще анбоксваме. Нещо, за което мрънках последно време. Ето това, което е Rode PSA 1. И ще започна като само... Приготвя се си ножа. Като махна тук това... където е от доставката, защото в смисъл... Вие това не трябва да го виждате така или иначе. Като трябва да внимавам, защото тази кутия все пак трябва да запазиме, за да бъде там отгоре на рафта. И такива глупости. Като явно някой доста се постарал да ме затрудни с запазването на кутията. Мисъл, кой ми го е лепил това нещо? Мисъл... What the fuck? Това е някакво гадно фиксо между другото, смисъл. Някакво хиперстанно фиксо. Ето, вижте го между другото. Ето, такова смисъл си стои. Смисъл, това дори не е фиксо, това дори не знам какво е. Но е някакво доста гадно. О, моля те, не оставяй тук. Не! Не, скъса се. Това от това гадното и смисъл... шит, това си остана тук за кутията. Шит. Окей, знаете ли какво? Сета. Ето го. Всичко тук в един край лепне. И ще трябва после да го махам. Но да, ето го. Тук лепне. Да, ето. Така. И нека премина към анбоксинга. Също така съм си извадил между другото тук. Така, съм си извадил и шок маунта, тъй като в момента не го ползвам, защото няма как да се закрепи без това нещо. И просто го махнах. Но да. Така. Мисля, че това отгоре се вади. Би трябвало. Всъщност, да. What the fuck? Окей. Махнахме го. Това сега го оставяме тук отзад. Ей, така. Окей. И ето, това става. Окей. Окей. Извадихме го. Обаче има още някакви неща. Това ли е всичко? Не. Има и опътване, което май тоя път ще ми влезе в полза. Това обаче го мятаме там. Има ето това нещо. Тук една кутийка с бочета, винчета и тук ти предполагам. Не, с това. Не знам как се вика. Така, тази кутийка остана тук на страна, да не я гледате. Така, ето това, което се закрепва за бюрото. Да. И него ще го оставя тук на страна, което ще ми трябва после. И тези неща общо взето ще ги метна там. Между другото, в момента има шанс по всяко едно време, че ще гледам сам. Има шанс по всяко едно време втората камера, т.е. телефона, да спре, понеже виждате ли ей този кабел. Ето тук ми е батерията за телефона, в смисъл, защото малко от много мятане нерви и такива неща телефона ми в момента вече не иска да се зарежда с зарядни и смисъл взимам си тази батерия на даска и си го включвам и явно от нея приема, не знам защо само от нея, ще си взимам много зарядно явно.
Така, User Manual, направо ще мина на тази. Така, User Manual, да. Ставам на страна. И ето го, като в момента... О, пукащи болничета, най. Окей, доста шибаво тиксо. Естествено нашия нож помага винаги. Така. Окей, супер, найс, фенси, да. Оставяме ето тук, така. Те неща ги мятам отзаде на небото. Та, ето го като цяло. За да съм честен всъщност, очаквах да е доста по-голям. В смисъл, наистина очаквах да е по-голям. Но, да. Да, ето тук всичко се закрепя. Да, вече всичко тук ми става ясно. Са, намахнем ето това. Което също си има ли начин да го махам без да го късам? Явно не. Ето така. Мисля, това е предупреждение, че може да се отвори рязко, каквото и той прави всъщност. Но да, да се признавам, наистина не е толкова зле, даже изобщо. Вау, окей. Ще отнем малко време да му свикна. Точно, кое как става, кое как се ползва. Такива неща. Окей. Да, наистина ще отнеме време да разбера как се движи, но да. Мисля... започвам да го... да, ясно. Еми, в такъв случай, в момента спираме и ще се върна отново след малко. Ами добре хора, в момента стана лек гап и това не знам, доста тъпо стана наистина. Оказва се, че съм забравил да снимам, доста тъпо, но все пак мисля, че имам някакви кадри от тази камера, в смисъл ето тази камера тук горе, това мъничкото. Но да, в смисъл ето го цялото магическо нещо, в смисъл. Ето, чайте, сега ще ви покажа, смисъл, прави така, прави така, смисъл, много неща прави, всъщност. Сега би трябвало да е твърде близко и наистина твърде близко. Боже, какво направих със живота? Сега наистина смисъл трябва да е доста близко. Сега това мога да го мръдна ей тука назаде, в смисъл е така. И да, в смисъл мисля, че вече би трябвало да се чува доста по-добре. И да, в смисъл... ето тези двете неща, забравих да ги сложа, в смисъл... принципно не би трябвало да ги слагам, в смисъл, чете, е така, ще ги покажа по-близо, в смисъл... те двете неща стоят отстрани на буйетето, т.е. захващат ето тази метална стойка, която мога да сложа, може да тежи доста. Та, в момента ще ги сложа, не защото трябва, а просто да не се хваща прах отстрани и такива неща. Мисъл, да.
И да, в смисъл, мисля, че така е доста добре. И в смисъл, естествено, хора, ще има доста още неща да подобрявам. И един голям минус обаче на цялото това нещо е главно проблема, което стана, в смисъл, отзад. Буквално ви казвам, ще да умра в момента, в смисъл, умирам. Много ми е тупо, обаче ако отворя прозореца ще стане шум. И не знам какво повече да кажа, също дори в момента не знам кой микрофон ме записва, дали този или този или този там, или в смисъл имам три микрофона. И по три микрофона имам преди, в смисъл, това нещо, на тази камера и на тази камера, в смисъл. Да. И... магия! Еми, в момента единствено проблем е, че това ще се вижда. Но за да се признавам честно, не ме интересува особено. Важно е качеството на звука. И като цяло мисля, че вече е доста по-добре, защото микрофона преди да взема стенда, статива, стойка или както и щете му викате, стоеше отзад върху стария ми компютър и да. Затова е като цяло, смисъл, ето, смисъл, ще го тръпна, ето. Така, в смисъл, чакайте. Окей, в смисъл... майче, повече, чакайте. Ще мога май, да. О, е! Майко хора, папа, чакайте, също ще ви покажа в момента, чакайте. Ето го, в смисъл, това голямо нещо, което също в момента минава отдолу под монитора. Между другото, моля ви само не обръщайте внимание на уникалния ми кейбъл менеджмент, в смисъл, просто уникален кейбъл менеджмент, ето тука, софтуера на камерата, сега става като огледало, чете това, ще умръна малко назад, защото би трябва в момента да ме чувате твърде добре. Ще отнеме време да свикна. Окей, стой така, стой така. Напъл. Между другото, не съм показвал монитора. Това е монитора. Може да се върти на... чакайте. На така може да се... в смисъл, може да се върти портретен режим, но в момента няма да го... Оф, чакайте. Чакайте. Ето така. Ето! Мисля... завъртяхме го. Да. В момента ще го върна, защото така е много гадно. Така, има доста, доста яко се върти между другото, и бутна хамерата, но да, ето мониторчето, в смисъл, найс. И това като цяло в момента се тъпа ми, ето го компютъра, който аз китих, ето между другото, чакайте, ще го направи шумен. Но тих по-добре. Всъщност, няма да покамне, след няколко месеца ще му направя ревю. Това в момента е моята ръка, в смисъл, много красива, перфектна, да. Но ето го, в смисъл, не мисля, че има смисъл, повече го показвам, но определено е по-добре. И в смисъл, ау, ударих екрана. Така, ще застанеш ли? Окей, застана. Също даже така е по-добре. И да, между другото този екран ще влезе в употреба, но явно няма да стои там, защото явно няма да може. Този екран ще влезе в употреба след месец, в смисъл в края на февруари, когато ще ми дойде... това... кайте го. Когато ми дойде... адаптер, в смисъл. Адаптер, защото... вижте какъв му е порта. Вижте, в смисъл. Просто умри. Умри.
фокусирай. VGA хора, смисъл. За тези от вас, които не са го виждали, защото е по-стар от мене. Но ето иначе смисъл. Само това ще покажа. Но да, смисъл, това беше. Да, и аз също няма да е лошо, че оставя камерата обратно, чакайте. Ах, чикабиляк. Така. Окей, така. Има малко отпечатъци по нея, като цяло, но да. Доста съм доволен и в момента те първа предстои да го тествам. И да! Аз бях Крафтър, вие бяхте моите приятели, моят хора, които ме... Сериозно ли се оригна? Вау! Нека опитаме да повторим. Аз бях Крафтър, вие бяхте моите приятели, моят хора, които ме гледахте, абонирайте се в клипа и... Чао! Обичам те.